това видео ще решим няколко задачи, свързани с намиране на градусната мярка на дъга от окръжност. Ето първата задача. Дадена е окръжност с център точката P. Каква е градусната мярка на дъгата BC? Да видим за коя дъга става въпрос. Това е точката B, а тук е точката C. И понеже дъгата е зададена само с двете си крайни точки, то в такъв случай знаем, че се приема, че става въпрос за по-малката дъга. Ето тук. Има и още една дъга, която би могла да се означи с BC. Ето тази, голямата. Но ако търсихме нея, в задачата щеше да бъде уточнено това. Може би щеше да бъде казано дъгата BAC или BDC. Сега при нас е просто дъгата BC. Затова приемаме, че търсим градусната мярка на тази малката дъга. Спомни си, че градусната мярка на дъга от окръжност е равна на градусната мярка на съответния централен ъгъл, чието рамене отсичат тази дъга. Следователно, задачата се свежда до това да намерим градусната мярка на ето този централен ъгъл. За него знаем, че е 4 по К плюс 159 градуса. Тогава, ако намерим колко е стойността на К, то ще знаем и точно колко градуса е мярката на този ъгъл. И така свеждаме задачата до това да намерим колко е К. Вероятно вече забеляза, че ъгъл BPC, който търсим, и ъгъл APD са противоположни ъгли, а всяка двойка такива ъгли имат една и съща градусна мярка. Така че този ъгъл е със същата градусна мярка като този, който търсим. Ъгъл BPC е зададен чрез израза 4 по К плюс 159 градуса, а ъгъл APD е зададен чрез израза 2 по К плюс 153 градуса. След като мерките на двата ъгъла са равни, то от тук можем да получим равенство, от което да намерим и стойността на К. 4 по К плюс 159 трябва да бъде равно на израза 2 по К плюс 153. Добре, да намерим К от тук. За целта ще съберем онези събираеми, в които участва неизвестното К, в едната страна на равенството, нека да е в ляво. Тогава 2 по К ще прехвърлим в тази страна. Какво се променя, когато прехвърлим едно събираемо от едната страна в другата на равенство? Променя се знака му. Така че в лявата страна ще получим 4К минус 2 пъти К. Едно и също е да кажа дали ще прехвърля от едната страна в другата 2К и ще сменя знака, или от двете страни на равенството ще извадя 2 пъти К. Това ще бъде лявата страна на новото равенство. Сега, аналогично, това число 159 трябва да отиде в дясната страна, разбира се, с обратен знак. Така че 153 минус 159 ще остане дясната страна на равенството. Отново, същата забележка може да направим, да прехвърлим 159 от дясната страна на равенството с обратен знак минус, е същото като да извадим 159 от двете страни на равенството. И така какво получихме? 4К минус 2 пъти К е 2 по К. 2 по К трябва да бъде равно на минус 6, защото 153 минус 159 е минус 6. Така че за К получаваме числото минус 3. Нашата първоначална задача обаче не беше да намерим К. Ние трябваше да намерим градусната мярка на ето този централен ъгъл. Тогава трябва просто да заместим К с минус 3 в този израз и да изчислим стойността на израза 4К плюс 159. На мястото на К трябва да поставим просто числото минус 3. Какво ще се получи? 4 по минус 3 плюс 159. 4 по минус 3 е минус 12. Минус 12 плюс 159 е 147. И така 147 градуса е градусната мярка на този централен ъгъл, а следователно толкова е и мярката на съответната му дъга от окръжността. А ние трябваше да намерим точно тази мярка.
така че сме готови с тази задача. Да разгледаме още един подобен пример. Дадена е отново окръжност с център точката P. Въпросът е същия като в предходната задача. Трябва да намерим градусната мярка на дъгата BC. Само че сега дъгата BC е разположена по-различно върху окръжността. Да видим за коя дъга става въпрос. След като е зададена с двете си букви B и C, това означава за нас, че се търси по-малката дъга, определена от тези две точки B и C. Ето тази дъга. Мярката на тази дъга, знаеш, че ще бъде същата като мярката на централния ъгъл, който я определя. Следователно питаме, на колко градуса е равна мярката на този централен ъгъл. Очевидно, неговата мярка ще се получи като сбор от мерките на тези два ъгъла. Първият е зададен чрез израза 4y плюс 6 градуса, а втория като 7y минус 7 градуса. Колко ще се получи, когато ги съберем? 4y плюс 7y е 11y. Плюс 6 минус 7 е минус 1. И така търсеният ъгъл е зададен чрез израза 11y минус 1 градуса. Сега въпроса се свежда до това да намерим стойността на y. Даден ни е и още един ъгъл. Ето този. 20y минус 11 градуса. Забележи, че тези два ъгъла, търсения и този 20y минус 11 градуса, образуват 360 градуса. Така че може да запишем 11y минус 1 плюс 20y минус 11 е равно на 360. За момента изпускам градусите, записвам просто като израз, откъдето да намеря стойността на y. Да преобразуваме. В тези две събираеми участва неизвестното y. 11y плюс 20y е 31 по y. Минус 1 минус 11 е минус 12. И така това е равно на 360. Нека сега 31 по y да остане само в лявата страна. Това означава, че минус 12 трябва да прехвърлим от другата страна на равенството. Какво се получава, когато прехвърлим минус 12 там и ще стане плюс 12? 360 плюс 12 ще получим в дясната страна на равенството. Това е същото като да прибавиш 12 от двете страни на равенството. И така се получи 31 по y е равно на 372. Откъдето, за да получим само y, ще разделим двете страни на равенството на 31. И така за y ще получим 372 върху 31, което е точно 12. За какво трябваше да намерим стойността на y? За да намерим градусната мярка на този централен ъгъл. Да я намерим тогава. 11y минус 1 ще получим, когато на мястото на y заместим това число, което получихме за y, 12. И ще се получи така. 11 по 12 минус 1. 11 по 12 е 132. Минус 1, когато от 132 извадим 1, ще се получи 131. И така, 131 градуса е мярката на този централен ъгъл. Също толкова, разбира се, е и градусната мярка на съответната му дъга BC – 131 градуса. Решихме и тази задача. Показах ти две ситуации, в които намерихме градусната мярка на дъга от окръжност, като се наложи предварително да решим едно алгебрично уравнение, от което да получим необходимите стойности. Така че алгебра и геометрия, разбира се, вървят ръка за ръка.